Йоу, проверете микрофона. Братите се събират, чувате ли? Широка поляна не е просто място, това е нашата религия. Слънцето напича, бензинът в резервоара пее. Готови сме за нова глава, приключението ни зове, бе. Пак е лято, братлета, времето не чака, вика ни по име. Багажника пълен догоре, кремвирши, лютеница няма да е минало зиме. От Плевен до Широка поляна, пътят е дълъг, но духът ни е по-голям. Очите святкат, превкусваме всяка минута, всеки дъх, всеки грам. Миналата година бяхме само 3 дни, някакво оцеляване набързо. 6 кила лютеница изчезнаха за миг, като че ли бяха фъртуна. Но този път сме с план 5 дни, баце, цели 5 дни. Килограмите лютеница ще са повече от звездите над полянини. Марини Ради, тандема, дето брадвите ги слушат. Дърват, цепят, яко искри хвърчат. Огънят да бумти и да ни грее. Подпалките летят, огънят пращи, пушекът се вие нагоре в небето. Мирише набор на свобода, на истинско лятно приключение, момче. Забравяме градския шум, трафикът, всекидневната улелия. Тук е тихо, само птички пеят, реката Ромоли, чиста магия. Широка поляна, нашето място, нашето свято убежище. Природа, приятели, свобода, пълно щастие, батене. Клише, в гората сме едно, дишаме свеж въздух, чист като сълза. Спомени създаваме, които ще траят до век, от край до край. Слънцето залязва, огънят танцува, звездите ни мигат отгоре. Тук е нашия рай, нашето убежище, нашето най-сигурно море. Миро! Аз съм Миро, дежурен съм, Валери до мен, огъня палим. Без нас не може, горещи въглени, жаравата ще я навалим. Аз пък съм шефът на скарата, тия мързели да ги видя само. Всяко шишче, всяка пържола под моето око, без драмо. Аз пък дялкам дърво, форми разни, правя скулптури от природата. От клечко, от кора, от всичко, това е моята свобода. Стоян! Кефя се на обстановката, направо ме оправя, усещането е диво. Свеж въздух, спокойствие, това е живот без никакво фалшиво. Владо! Аз съм Владо, баце, универсалният помощник, винаги на линия. Владо! Ако нещо трябва, аз съм тук, готов за всяка операция. Гиви! С брадвите се цели, миналата година бяхме пузле. А сега сме като нинджи, брадвите летят да видите, баце. Аз и Владо, Дими, миналата година експериментирахме. Брадви в дървета мятахме, смехме се и се закачахме. Дими, Стояни, аз Валери, онзи път с гъбите се запознахме. Халюциногени преживявания, нови светове откривахме. Из гората бродихме, сливахме се с природата, усещането беше силно. Ставахме нос дърветата, забравихме за всичко тривиално, напълно навило. Дени! Аз съм Дени, камерата е в ръцете ми, всеки момент е ценен. Да снимам, да уловя емоцията, да направя всеки спомен нетленен. Широка поляна, нашето място, нашето свято убежище. Природа, приятели, свобода, пълно щастие, бате, не е клише. В гората сме едно, дишаме свеж въздух, чист